Господин Иванов не винаги е бил генерал. Историята му започва много преди първото издание на Супер региони. Още през декември 2018 с първи сезон на Шемет на надпревара Дискорд. Там той участва като Ронин и е сред първото поколение герой. Влязъл на 13 декември 2018 в сървъра, става един от най-иконичните персонажи за първите 7 сезона и част от най-първият истински съюз на шоуто. Светата Троица, състояща се от него, Денислав и Цветомир. Отборите, в които членува през тези 7 сезона, са отбор Виктори, отбор Затаните, отбор Фльорци, отбор Алфа, отбор Джелита, отбор Лято, лудите рапунцелки и нахалните папагали. Макар и само с 8 индивидуални победи, Иванов остава в историята като единственият участник от първото поколение, стигал всеки път до сливането, без да се е връщал или да е дебютирал преди това. Успява да влезе в топ 5 цели 5 пъти и стига до финал 2 пъти. За съжаление и двата пъти на финал губи. Първият път в сезон 4 губи срещу Стути Стас, а в сезон 6 губи срещу Цветомир. Историята му като участник приключва по трагичен начин. В 7-ми сезон си поставя за цел най-после да грабне победата, но отпада точно малко преди финала. Именно този момент го отказва да бъде участник. Затова Иванов си поставя нова цел. Не се справя като участник, но как би се справил като водещ? Предлага на Гравити заедно да водят първото издание на Супер региони, при което Гравити и с удоволствие се съгласява. И така влиза в ролята на негова дясна ръка в продължение на 2 поредни сезона. Но тук идва и един проблем. Гравити забелязва нисък интерес от страна на Иванов, затова му понижава ролята в средата на втори сезон на Супер региони. Той си остава ко-водещ, но с много по-малка роля. В трети сезон на Супер региони бива заменен от Макс, но това може да се дължи и на факта, че самият сезон не се води от Гравити. В четвърти сезон Гравити отново поема контрол и Иванов се завръща в ролята си на генерал, но със сравнително по-малка роля спрямо първото издание. Маниак, генералите са ми на третото мато на 17 че е косъм. Аз съм доволен от игрите този сезон. Чао от мен за сега.